Добър вечер, България! Започва последният печел. Откакто мина Атанасов ден, се приближаваме все повече към лятото. Нямам търпение отново да е топло и да съм някъде край морето, да гледам вълните и бриза да ме гали по косите. И понеже съм в лято настроение, ми хрумна следния въпрос. В Италия е джелато, в Турция е дундурма. Що е то? Ако знаете верния отговор, знаете какво трябва да направите. Влизате в сайта на БНТ, попълвате анкетната карта и идвате при мен. А сега тук при мен ще поканя днешните ни участници, като първо при мен пристига последният победител Ники. Добър вечер, Ники! Добър вечер, господине. Добър вечер на всички. Как си? На приятни зрители. Ами, зареден съм така с енергия да покажа по-добра игра и да науча нови неща. Пожелавам ти успешна игра и да се видим в трети кръг. Благодаря ви. А сега да видим кои са тази вечершните ти опоненти. Добре дошли в последния печел. Благодаря. Казвам се Иван Бутовски от София, на 53 години. Работя като журналист вече от 12 години. Завършил съм Университета за национално и световно стопанство. Защо избра журналистиката за свое призвание? По морални причини, така да кажа. Считам, че трябва хората да се борят за духовните ценности, които изповядват. Ванка, пожелавам ти успешна игра. Благодаря. Тази вечер, да се забавляваш и да се срещнем в трети кръг. Благодаря. А сега да видим кой е и следващият участник тази вечер. Добър вечер, добре дошли в последния печел. Добър вечер, господин Горанов. Добра вечер и на вашите зрители. Приятно ми е. Представете се, моля. Моето име е Добромир Иванов, на 32 години, от град София. Щастливо женен, очакваш първото си дете. Вау, най-прекрасният момент. Стискам палци, всичко да е наред. Благодаря сърдечно. И това да бъде най-щастливия момент в живота. Амин, дай Боже, благодаря. Добри, някаква стратегия за твоята игра тази вечер срещу Николай? Господин Горанов, моята стратегия е да се забавлявам и най-вече да печеля знания. Това не е важното. Абсолютно точна стратегия за това предаване. Добре дошъл отново и пожелавам успех да се срещнем в трети кръг. А сега аплодисменти и за последният участник тази вечер. Охо, имаме едно цвете. Добър вечер. Добра ве. Представете се, моля. Аз се казвам Валентина Стоичкова от Перник. Преподавам в едно от големите училища в Перник. Омъжена, с дъщеря, с внучка вече. Най-щастливия момент. Да. Тази фамилия, Валентина, има ли нещо общо с Христо Стоичков или е пълна случайност? За добро или за зло, съвпадение. Пожелавам успех в тази вечершния епизод, Валентина. Благодаря. Правото обаче да стартира играта в този епизод в началото на първи кръг получава този от вас, който ми даде правилен отговор на въпроса, който преди малко зададах на нашите зрители. А той е... В Италия е джелато, в Турция е дундурма. Добри. Сладолет. Сладолет! Абсолютно верен отговор! И получаваш право да отвориш играта в първи кръг в последни печели за тази вечер. Ето ги и нашите сфери. Карло, Манастири, Ум, Патки, Пасе и Адриан и Адриана. Добри, какъв ще бъде твоят избор за начало на играта? Коя сфера и за колко точки? Бих желал да дебютираме с сфера Манастири за 20 точки. Какво име носи Троянския манастир? Добри. Успение Богородично. Успение Богородично. Ти носи 20 точки в твоята банка. Верен отговор. Той е третият по големина манастир в България. Добри, отново ти си на ход. Да. Следваща сфера и за колко точки? Сфера на познание манастири, като този път бих избрал 40 точки. По времето на кои трима български царе живее свети Йоан Рилски? Добри. Бих желал да кажа Асеневци. Грешен отговор. Ники реагира, слушам те. Симеон, Петър и... Кой беше? Бурил. Грешен отговор, Ники. Трети и четвърти шанс за Иван и Валентина. Иван, слушам те. Борис, Симеон и Петър. 40 точки влиза в твоята банка. Верен отговор, Иван. Иван Рилски е считан за най-великият български светец. Той е небесен закрилник и покровител на българския народ. Той е патрон и основател на най-големият манастир в България. Иван, твое право е следваща сфера и за колко точки? Сфера Адриан и Адриана за 20 точки. Как е фамилията на актрисата, смятана за един от основоположниците Добри?
Адриана Лима. Адриана Лима е бразилска манекенка. Добромир. Грешен отговор. Втори, трети и четвърти шанс. Как е фамилията на актрисата, смятана за един от основоположниците на професионалния театър в България? Валентина. Адриана Будеска. Абсолютно верен отговор. Браво, Валентина. Тя е родена в Добрич. Завършва гимназия в Варна, а след един конкурс тя е изпратена като стипендиант в Москва. След завършването на това образование, тя се връща в България. Тя играе в Народния театър, а нейн съпруг е Христо Ганчев, един от създателите на българският професионален театър. И така, Валентина, твой избор е следващата сфера и за колко точки? Да положим с манастири за 10 точки. Близо до кой град се намира Чекотинския манастир? А верният отговор е Правеци. Манастирът е основан в краят на 12 век, но при османските нашествия той е разрушен и след това отново е възстановен. Някои от монасите на Чекотинския манастир са участвали в дейността на създадените от Васил Левски революционни комитети. Валентина, абсолютно твое право е следващата сфера и за колко точки? Да завършим с сферата манастири за 5 точки. В коя епархия е разположен Черепишкия манастир? Добре. Белградчик. Белградчишка епархия. Грешен отговор. Добре. Валентина? Софийска. Втори грешен отговор. Трети и четвърти шанс. Иван и Ники. А верният отговор е епархия Враца. Той се намира недалеч от гара Черепиш и е уникален с своите природни красоти, които го заобикалят. Точно в него, между другото, самия Иван Вазов пише разказът Една българка. Валентина, приключихме с манастирите. Адриан и Адриана за 10 точки. В кой спорт се изявява Адриан Андреев? Ники? Ами в гимнастиката. Грешен отговор, Ники. Добромир? Признавам, че стрелям на слука, бих казал тенис. Току-що ти записа още ни 10 точки в твоята банка. Верен отговор. Адриан Андреев е роден на 12 май 2001 година в град София. През 2018 година той спечели US Open при младежите на двойки. Добромир, следващата сфера и за колко точки? Бих желал да продължим със сфера Адриан и Адриана. Нека вземем въпрос за 40 точки. Как е прозвището на битбоксерката Адриана Николова? Валентина. Печенката. Печенката ти носи 40 точки. Верен отговор. Слушала ли си, Валентина? Да. Харесва. Уникална е, нали? Да, разкошна. Тя всъщност е родена в град Плевен. От малка свири на пиано, защото израства в музикално семейство. А след това тя учи и оперно пеене. Но случайно открива битбокса и се явява на световното под битбокс в Берлин през 2012 година. Там, между другото, тя се състезава с повече от 20 момичета и успява да спечели първо място. А поисмети за печенката! И така, Валентина, следваща сфера и за колко точки? Да финализираме Адриан и Адриана за 5 точки. Как се казва сега градът, който император Адриан основава и кръщава на себе си? Иван. Одрин. А старото име? Адрианопол. Абсолютно верен отговор. 45 вече станаха твоите точки, Иван. Император Адриан е третият от така наречените петима добри императори от Нерво-Антониновата династия. Той е бил поклонник и ценител на изкуствата и се утвърждава в историята като един голям миротворец. Иван, какъв е твоят избор? Карло или Ум Патки Пасе? Карло за 20 точки. Кой е авторът на Приключенията на Пинокио? Николай. Казва се Карло Колоди, италиански автор, 1884 година, мисля, че е написал. Една година объркам, няма значение. Отговорът ти е верен! 1883. Не четвърта. Името Пинокио идва от италианското пино,
което означава бор. Бор. А аналогичният герой Буратино е руската адаптация на историята на Пиноккио. Ники, продължаваме напред. Следващата сфера е за колко точки? 20 точки умпатки пасе. В коя приказка най-малката дъщеря иска да й бъдат направени дрехи, самотворни и който ги направи, него ще вземе? Добромир. Отново рискувам с цел да се изложа, може би, златното пате. Грешен отговор. Втори, трети и четвърти шанс. А верният отговор е тримата братя и златната ябълка. Всъщност, девойката е била доста умна, защото тя си е харесала най-малкия брат от тримата братя. И двамата измислят как да надхитрят останалите двама с помощта на един пръстен. След много перипетии двамата се женят, после дигат сватба и три дена яли, пили и се веселили. Ники, продължаваме напред. Следващата сфера за колко точки? Карло за 40 точки. Коя е втората съпруга на Карло Понти? Валентина? София Лорен. Разбира се, верен отговор! Те се запознават, когато тя е само на 16 години, а той е на 38. При това семеен. Тя участва в конкурса за красота и Карло Понти, който е в журито, и прави забележка, свързана с нейния нос. Тя обаче успява да му отвърне подобаващо и той е силно впечатлен от нейната дързост и от нейния ум. Така че идва момента, в който той се развежда, и то много скандално, след което се жени за София Лорен. И така, Валентина, следващата сфера е за колко точки? Да продължим с сфера Карло за 10 точки. Хареса ти тази сфера. Mm-hmm. Ето го и въпрос. На 26 юни 2013 година той е официално представен като старши треньор на Реал Мадрид. Добри? Става въпрос за Карло Анчелоти. Абсолютно верен отговор! Те 10 точки бият твоята банка. А кой става негов асистент? Зизу! Зинедин Зидан. Италианеца прави много успешна кариера не само като футболист, но и като треньор. Той е бил начело на Милан, на Челси, на Пари Сен-Жермен, на Байерн Мюнхен, а сега и на Евертън. Добромир, твое право. Останаха две сфери. Нека затворим сфера Карло с въпроса за 5 точки. През коя година Андрей Луканов става министър-председател в две поредни правителства? Николай. През 1990 година. Абсолютно верен отговор. Първо на 8 февруари до 21 септември, а второто до 20 декември. Андрей Луканов е роден в Москва. И той е син на комуниста Карло Луканов. Неговият син също се казва Карло като дядо си. Ники, само една единствена сфера остава. За 40 точки с патките, пък от остане. На кой лекоатлет му беше отнет златния медал? В спринта на 100 метра на Олимпиадата в Сеул. Добромир. Бих пробвал с Майкъл Джонсон. Грешен отговор. Иван. Мисля, че е Карл Льюис. Грешен отговор. Пас. А верният отговор е Бен Джонсон. Три дни само, след като той печели златото, излиза неговата положителна допинг проба. А по-късно самият той признава, че е използвал стероиди по време на тренировъчния процес. Твърди, че всички го правят, защото без стероиди няма как да си конкурентоспособен. Втори, между другото, завършва Карл Луис. И точно той получава златния медал. И така, Ники, останаха два въпроса в ум, патки, пасе. За 10 точки. От кой фелетон е цитатът? С този инат ти още много патки ще пасеш. А верният отговор е разни хора, разни идеали. Алеко Константин. За всичко е виновен ума. Дали ще пасеш патки или ще носиш царската корона, от теб зависи. Но от нас зависи дали рекламите ще влезат в вашия дом тази вечер. Посрещнете ги както подобава. Ще се видим след минута. Преди рекламите остана само един отворен въпрос. Сфера умпатки пасе.
5 точки. Ето го и въпрос. Освен три кожуха, какво още трябва да ушие кожухарят на богатия си съсед, който му е дал една овча кожа? Доби. Много неоправдан риск, но все пак три чисто панталони. Грешен отговор, Доби. Иван, слушам те. Предполагам, че калпак. Абсолютно верен отговор. Това е от приказката «Хитрият кожухар» от Георги Русафов. Кожухарят успява да надхитри богатия си съсед, защото той изпълнява неговото желание, но размерите на трите кожуха са толкова малки, че на практика са неизползваеми. Но да видим какво се случва в края на първи кръг тази вечер. Начело е Валентина, нашата дама, с 100 точки на първо място. Следвана от Иван, на второ място с 50 точки. На трето място е Добромир с 40 точки. Ники, само 25 точки в твоята банка. Имаше много знания, но днес, като че ли късмета, ти изневери. Какво се случи? Много късно натисках, изпреварваха ми. Имаше три въпроса, които ги знаех, но ме изпревариха. Аз все пак ти благодаря, че имаше куража да бъдеш при нас. Ти вече си в историята на последния печели, защото вече си бил победител. Така че пожелавам ти много успех и те изпращаме с много аплодисменти и поздрави на Русе. Благодаря. Желая успех на всички. Благодаря, Ник. Хубавото на знанието е, че човек не знае кога ще му е необходимо. Разбирате ли? Значи, кога човек знае нещо, той идва момент, когато му се развие така разума и бъде принуден от обстоятелствата, бих казал, когато той да използва това знание. А когато няма съответните знания, просто няма какво да използва. Затова това състезание е много полезно, тъй като придобива ценни навици така у хората, в известен смисъл дори и възпитава. И затова предлагам зрителите, които чувстват сили в себе си, да приемат предизвикателството и да кандидатстват за участие чрез сайта на Българска национална телевизия, който, трябва да ви призная, страшно много ми хареса. Имах възможност подробно да го проуча всяко едно предаване, има архив, има така възможност и човек във всеки момент в денонощието да се запознае, да се обогати с тази информация и достижение на Българска национална телевизия. Само едно не мога да разбера. Защо нямаше въпрос, например, за Адриана Гюзелева? Или за Адриана Скленарикова? За Адриана Лима и Едриан Ванденберг? Или пък за Любен Дилов син, а тя е негова внучка и се казва Адриана? А сега да обърнем внимание на хора, които носят други имена. Те ще се появат в видеята от Златния фонд на БНТ. Ето ги и сферите на познанието във втори кръг. Златни хитове. История и кино, класическа музика и Европейски съюз. Валентина, твое право е да стартираш втори кръг в последния печели. Какъв е твоят избор за старт на втори кръг? Предлагам да започнем с сфера история и кино за 30 точки. Съжалих, дето сме ги отвлекли. И никога вече няма да прибегвам до такива средства за набавяне на пари, колкото и това да е нужно за осъществяване на идеала ни. Не, това не го записвайте. Не е необходимо. Кой български революционер беше пресъздаден в отказа? Иван. Поред мен е Даме Груев. Даме Груев е грешен отговор, Иван. Втори и трети шанс. Добро ви, слушам те. Яне Сандански. Яне Сандански. Ти носи 30 точки. Верен отговор. Подкастът, който гледахме, беше от Мера според Мера. По романа на Свобода Бачваров. А Яне Сандански, между другото, е дългогодишен ръководител на Серския революционен окръг на Вътрешното Македоно-Одринска революционна организация. Добро мир. Следваща сфера и за колко точки? Нека бъде класическа музика за 30 точки. Юни-ко-фи-о-ми-о,
Добромир, слушам те. Отново рискувам, но това е прословутата наша оперна певица Гена Димитрова. Това беше според мен Турандот от Гаетано Донизети. Грешен отговор, добре. Да, това беше Гена Димитрова, но не е отговорът на незададеният ми въпрос. Втори, трети шанс за Иван и Валентина. Кой е авторът на операта «Бал с маски»? Валентина? Верди. Разбира се, верен отговор. Джузеппе Верди. Сюжетът е вдъхновен от събитието около убийството на шведският крал Густав III. И докато трае създаването на операта, цензурата настоява за съществени промени. Верди обаче отказва. Той прекратява своя договор, театъра го дава на съд, а той пък ги дава също на съд за клевета. И най-накрая театърът оттегля обвиненията си, Верди довършва работата си и така се появява бал с маски. Валентина, следваща сфера и за колко точки? Пак история и кино за 50. Да-да, стани цар, Ивайло. Довери ми се. Стани цар, по-добър от недостойния. Тогас и правдата ще ти се поклони. Ще ми се поклони. Вашата правда. А правдата на людите? На людите. На тия, с които бих татарите и палих крепостите ви. Помисли, Ивайло. По-добре опри се на нас. Ще ти дам за жена дъщеря си. Ти обичаш ли дъщеря си, болярино? Кой баща не обича чедото си, Ивайло? А кой баща се гаври с чужите дъщери? През кой век избухва въстанието на Ивайло? Валентина. През 13 век. И още ни 50 точки влиза в твоята банка. Верен отговор. Това се случва през пролетта на 1277 година. Постоянните нашествия на татарите водят до това българското население да се чувства истински отчаяно. Цар Константин I Тих Асен е абсолютно неспособен да защити своите поданици и държавата. И това дава възможност на Ивайло да оглави народното недоволство и да стане водач на въстанието. А това беше отказ от българският игрален филм Ивайло. Валентина, следваща сфера е за колко точки? Да финализираме историята и киното за 80. Това ли бил станат им струпан върху голо поле, за което говориха ловките ти съгледвачи? Вярвай, се светли. Допреди два месеца тук е било пусто място. Кой да допусне, че... Повярвах. А не биваше. Там ми е била грешката. Негодници. Заради твоите негодници сега войската ми готова не за обсада, а за няколко дневен бой. В ролята на коя историческа личност, Иван? Смятам, че Йосиф Сърчаджиев се превъплъщава в ролята на византийски император Константин Погонат. Верен отговор! Те 80 точки без твоята банка. Император Константин IV Погонат управлява от 668 година до неговата смърт през 685. И той е считан за един от забележителните византийски владетели, защото спира арабската заплаха, а неговото управление съвпада освен с върхната точка на арабските атаки, така и с идването на българите, които основават своята държава около делтата на Дунав. И така, Иван, следваща сфера е за колко точки? Смятам да избера сфера Европейски съюз за 50 точки. Тя по всяка вероятност ще наследи Марио Драги начело на Европейската централна банка. Как състезателка по синхронно плуване, юрист по образование, плува свободно във водите на финансовата политика. В нейната биография се потопи Ива Стойкова. Тя е 100% французойка, с безупречен стил, неподражаем чар и изискано чувство за хумор. Работата й на два пъти я отведе отвъд океана, но Европа отново я очаква, за да заеме един от ключовите постове в европейските институции. В видеото става въпрос за председателят на Европейската централна банка,
коя е тя. Иван. Смятам, че се казва Кристин Лагард. Смятам, че заслужи току-що 50 точки за верният отговор. Тя е последователно министър на външната търговия, министър на икономиката, на финансите и промишлеността на Франция. А през юни 2011 година тя е избрана за изпълнителен директор на Международният валутен фонд. От ноември 2019 година тя е председател на Европейската централна банка. Иван, следващата сфера за колко точки? Отново Европейски съюз за 30 точки. Ето и разпределението на местата в Европейския парламент. Как ще изглежда той в следващите 5 години? Най-голямата политическа сила в парламента остава ЕНП. Любопитното при тях е, че те губят част от местата си в Европарламента. 179 към този момент. Толкова са местата на ЕНП в Европарламента. Социалистите и демократите, тази група в Европарламента е втора и получава 150 места. Колко са депутатите от България в Европейския парламент? Валентина. 9. Грешен отговор, Валентина. Втори и трети шанс. Добро ви слушам те. 12. Е втори грешен отговор. Трети шанс за Иван. 10. Трети грешен отговор. А верният отговор е 17. Депутатите се разпределят пропорционално на населението на отделните държави членки. Така, между другото, най-много депутати има Германия, след това Франция, после Италия, а най-малко имат Кипър, Малта и Люксембург. Иван, отново всичко е в твоя ръце. Да приключим със сфера Европейски съюз. Избирам за 80 точки. Робер Шуман призовава за съюзяване на френските и западно-германските ресурси за производство на въглища и стомана. Призивът му има не само икономическа цел. В сътрудничеството Шуман вижда възможност за избягване на бъдещи военни конфликти между доскорошните врагове от най-унищожителната война в историята на човечеството. Декларацията на Шуман води до създаването на Европейската общност за въглища и стомана, основана от Франция, Западна Германия, Италия, Холандия, Белгия и Люксембург. С договор от Париж се създава Европейската общност за въглища и стомана. През коя година е подписан той? Добромир? Ако не се лъжа, 1958. Грешен отговор, Добромир. Втори и трети шанс за Иван и Валентина. А верният отговор е 1951 година. Той е подписан на 18 април в Париж от Франция, Италия, Холандия, Белгия, Люксембург и Западна Германия. Този договор има за цел да установи политическа и икономическа стабилност в Западна Европа. Иван, отново всичко е в твоя ръце. Сфера златните хитове за 50 точки. Прашни кадъра ми слизат в сеня ми. Белите сълтани са там, като дим в комина, детството отмина. Боже, що ти има, върни ме там. Как е името на песента? Добромир? Ако не се лъжи, с края на света. След? Края на света. Края на света. Току-що спечели едни 50 точки в твоята банка. Верен отговор! През 1998 година излиза едноименният филм с режисьор Иван Ничев. А композиторът Стефан Димитров, който работи тогава по музиката на филма, по саундтрака, показва песента на Васил Найденов. И певеца веднага я харесва, а автор на текста е Богдана Карадоча. Добромир, следваща сфера. Приключихме с история и кино и Европейския съюз. Останаха златните хитове и класическата музика. Нека продължим с златните хитове да потанцуваме с въпрос за 80 точки.
Добро вие, слушам те. Ако не се лъжа, видяхме Ева, Гого и Иван. Това е един концерт. Песента Лудомар от един концерт на Тоника, СВ и Домино. Грешен отговор, добре. И песента не е Лудомар. Въпросът за втори и трети шанс е... Как се казва песента? Иван. Ето, че се казва Ладоле, Ладо. Само Ладоле е, но ще приема отговорът и заверен. 70 точки близо твоя таван. Повечето хора смятат, между другото, че тази песен се казва Тъпън бие, гайдар учи. Защото така е в припева. Тази песен Ладоле е на композиторът Стефан Димитров. И тя печели първа награда на фестивала Златният Орфей, а после, заедно с песента Ден след ден, е издадена на малка плоча от Балкантон. Иван, следващата серия за колко точки? Класическа музика за 50 точки. Това произведение е известно като Лунната соната. А как е истинското име на това произведение? Добромир? На Елизе. Фюр Елизе имаше преди. Фюр Елизе. Грешен отговор. Втори и трети шанс за Иван и Валентина. Валентина. Симфония номер 9. Не, симфония, мила моя. Грешен отговор. Иван, имаш ли решение на този въпрос? Мисля, че беше соната фа мажор или нещо такова. И това е грешен отговор, Иван. Но ти беше най-близо до истината. Защото истинското име е соната номер 14 от Лудвиг ван Бетховен. Най-известното сравнение го прави един германски музикален критик. Той сравнява първите акорди на сонатата с лунна светлина над езерото Люцерн. Лунната соната е посветена на контеса Жулиета, която завладява сърцето на Бетховен в един период от неговия живот. Иван, останаха две сфери. Мятам да опитам златните хитове за 30 точки. Бъди една светкавица голяма, която нощем пада върху мен. Душата моя да превърне плама и всяка нощ да свети като ден. Горчива обич, нека ме опива от старите винари, още знам, че истинското вино е горчиво, за подславено няма да те дам. Добромир, слушам те. Ако не се лъжа, видяхме Панайотов с неговата песен Горчиво вино, която последствие изпяти от Веселин Маринов. Верен отговор и 30 точки ви за твоята банка. Стиховете са на Евтим Евтим. Само че 17 години преди Веселин Маринов тази песен е изпълнява именно Панайот Панайотов. А музиката е на Ангел Заберски. Аранжиментът е на Вили Казасян. И, разбира се, съпроводът е на Биг Бенда на Българското национално радио. А сега нашите ни съпроводят рекламите, а вие задръжте минутка само и отново ще бъдем заедно. Преди рекламите остана един много-много хубав въпрос. Едни прекрасни 80 точки в сфера класическа музика. Добромир,
имаш ужасна нужда от тези 80 точки, за да продължиш в трети кръг. Но да видим какво е избрал компютърът за вас. Моля, видео! Известен български цигулар. Видяхме във видеото. Валентина? Васко Ешкенази. Че Ешкенази, Ешкенази, ама не е Васко. Не мога да приема това отговор. Втори и трети шанс за Иван и Добромир. Иван? Мисля, че беше Илко Ешкенази. Уау! Втори грешен отговор. Добромир? Ето едни 80 точки те чакат. Бих пробвал с Мартин Ешкенази. Мартин е брат му! Трети грешен отговор. Веско Ашкенази е правилният отговор. Той е изнасял концерти в цяла Европа, в САЩ, в Южна Америка, в Индия, в Китай. Бил е солист в Концертгебау оркестър в Амстердам, както и в филхармоничните оркестри в Лондон, в Холандския също така и в Софийския. И така, да видим какво се случва в края на втори кръг. Начало е Иван с 260 точки, следван от Валентина с 180 точки на второ място. Това са нашите сигурни финалисти към третия кръг. Доби. Прекрасна игра през цялото време пред първи и втори кръг. Съжаляваш ли за нещо? Ами съжалявам единствено, че поех неоправдани рискове и че на моменти притеснението ми изигра лоша шега, особено в категория Европейски съюз, където знаех отговорите. Аз ти благодаря, че беше при нас в последния печели. Пожелавам ти никога да не слиза усмивката от лицето ти и да бъдеш един прекрасен татко. Успех във всичко. Благодаря сърдечно. Изпращаме да са аплодисменти. Записах се без колебания да игра в последния печели, тъй като това е любимото ми предаване. Следя го всеки ден и смятам, че тук не само последния печели, тук всеки печели, тъй като всеки се забавлява и най-вече всеки трупа много знания. Добромир не издържа под напора на въпросите от втори кръг, но затова пък Иван и Валентина ще се дуелират до последно. А ето ги и днешните сфери в трети кръг. Морето, къде е роден или родена? Балет, Парцал, Зигмунд Фройд и Бургас. Правото да стартира играта в трети кръг получава играчът с по-нисък резултат. Валентина, съответно, абсолютно твое право е да стартираш. Какъв ще бъде твоят избор за теб сфера и съответно сфера за Иван? За себе си избирам къде е роден, родена. За него нека да е Бургас. Нека да е Бургас. Иван, нещо общо с Бургас имаш ли? Не, освен че обичам да ходя там. Но обичаш морето. Разбира се. Прекрасно. Преди да отидем до морето, обаче да видим кой, кога и къде и защо е роден. Готова ли си? Да. Твоята минутка започва сега. Къде е роден? Журналиста Ники Кънчев. Кевенбрек. Правилен отговор. Близо до кой град е роден поетът Николай Кънчев? Пас. В кой град е родена Койна Русева? Пас. В кой град е роден Владо Даверов? Ловч. Грешка. Плевен. В коя държава е роден Ед Шиаран? Ирландия. Грешен отговор в Англия. В коя държава е роден Пьотър Чайковски? Русия. Правилен отговор. В кой град е роден Моцарт? Залцбург. Правилен отговор. В кой град е роден Вили Казасян? София. Правилен отговор. В коя държава е роден Жерар Пике? Франция. Грешка. Испания. В кой град е родена Магдалена Малеева? София. Правилен отговор. Близо до кой град е роден поетът Николай Кънчев? Пас. А в кой град е родена Койна Русева? Сливен. Грешка. Стара Загора. И близо до кой град е роден поетът Ники Кънчев? Пас. Поетът Николай Кънчев е роден близо до Плевен, в село Бяла вода. Доволна ли си от играта си, Валентин? Доволна. Чудесно. Да видим сега обаче дали приятно духа бургаския бриз. Твоята първа минутка започва сега. Първото име на фестивала е Песни за морето, Бургас и неговите. Трудови хора. Правилен отговор. Как се казва сега фестивала? Бургаски вече. Грешка. Бургас и морето. Самолет номер 5. Давай газ за... Бургас. Правилен отговор.
през коя година е роден Георги Калоянчев? Пас. Как бургазлии казват на дънките? Пас. Бащата на Ажда Чаушева, българският Шарл Азнавур, е... Пас. Кой е автор на стиховете «Морето само живите обича, а мъртвите изхвърля на брега»? Едно момиче, ах, едно момиче. Морето не изхвърли на брега. Недялко Хърдонов. Грешка. Христо Фотев. Президентът на футболния клуб Бургас е Ивайло. Пас. Кой играе Вуйчо Георги в Рицар без броня? Пас. Визуален артист вдъхнови приятели да изчистят коя градина Бургас? Морската градина. Не морската, но така или иначе това е извън времето. Не мога да ти отчета грешен отговор. Става дума за Борисовата градина. Артистът е Нина Вангелова и влезе в новините на 16 януари. През коя година е роден Георги Калоянчев? През 1925. Как бургазли казват на дънките? Ми дънкито. Бащата на Ажда Чаушева, българският Шарл Азнавур, се казва Чаушева. Величушев. Мустафа Чаушев. Величушев беше актьор. И той не е бургазлия, но живее там, когато не е в София. Президентът на футболния клуб Бургас е Ивайло Стоянов. Кой играе Вуйчето в Рицар без броня? Този любим Вуйчо Георги. С малката мотопетка. Апостол Карамитев. И той е бургазлия. Така, доволен ли си от играта си, Иван? Специално напоследък не съм доволен сега от това, което се представих, но и темата беше малко за мен по-непознат. Да видим какво се случва с втория спринт, който отново е в ръцете на Валентина. Следваща сфера за теб, Валентинка, и за Иван. За мен морето, за Иван балет. Боже, господи, Иван, качвал ли си се на палци? Не, никога и... А пробвал ли си пачка? Не, знаем какво е... Ау, какво ти замисли, Валентина. Но първо да се отправим към морето. Втората твоя минута започва сега. Кой велик актьор изпя? Черно море много е добре, слънце пече още по-добре. Тодор Колев. Правилен отговор. Кой композитор и актьор има песен «Морето е добара»? Пас. До коя част на тялото стига морето в популярният израз, който означава наивност и неопитност? До колене. Правилен отговор. Кой проток свързва Средиземно и Атлантически океан? Гибралтар. Правилен отговор. Най-западната част на акваторията на Средиземно море се нарича какво море? Пас. В кое море се намира остров Шеланд? Пас. Коя азиатска държава е първа по износ на морска храна? Пас. А морякът иска да е капитан, смел капитан. Капитанът иска да е Магелан. Поне? Поне Магелан. Правилен отговор. В кой град е роден Тончо Токмакчиев? Бургас. Правилен отговор. Там е зеленият свят на мълчанието. Чайки и гларуси там не? Пас. Кой композитор и актьор има песен «Морето е до бара» и «Бара е до морето»? А, Стефан Вълдобрев. Стефан Вълдобрев, точно така. С групата «Обичайните заподозрени». Най-западната част на акваторията на Средиземно море се нарича какво море? Алборанско. В кое море се намира остров Шеланд? В Балтийско море. Коя азиатска държава е първа по износа на морски храни? Китай. Там е зеления свят на мълчанието, чайки и гларуси там не летят. Е, Валентино, доволна ли си от играта си? Да, разбира се. Понатрупа малко точки, успя да дръпнеш малко и от актива на Иван. Но да видим какъв ще е неговият. Да видим. Отговор на палци. Твоята втора минутка започва сега. Кой е авторът на «Танца с саби»? Аранха Чатурян. Правилен отговор. Балетна стъпка с две букви. Па. Правилен отговор. Една от най-добрите ни балерини се казва Красимира. Холдамова. Правилен отговор. Коя трикратна световна шампионка по художествена гимнастика се насочи към спорта, защото балетът ти бил скучен? Пас. Кой балет е на първо място в класацията на Evening Standard за най-добрите балетни спектакли? Предполагам, Лева до Лезо. Правилен отговор. Кой композира музиката към балета Ромео и Джулиета? Пас. Кой композира музиката към балета Жизел? Пас. Кой руски балетист иска гражданство от Франция през 1961 година? Пас.
Съвременните родни звезди на балета са Марта Петкова и Никола. Пас. Каква е по-народност първата чернокожа балерина в Държавния балет на Берлин? Тя е французойка и се нарича Клоуи Лопес Гомес. Коя е тази трикратна световна шампионка по художествена гимнастика, която се насочва към спорта само защото балетът е бил скучен? Това е Мария Петрова. А кой композира музиката към балета Ромео и Жулиета? Сергей? Сергей Прокофиев. Прокофиев, точно така. Кой композира музиката на балета Жизел? Знам. Адолф Адам. Ато. Кой руски балетист иска френско гражданство през 1961 година? Рудолф Нуреев. Съвременните родни звезди на балета са Марта Петкова и Никола Хаджи Танев. Доволен ли си от играта си, Иван? За тази сфера, да. 4 верни отговора. Успя да си върнеш позицията от първия тур, но отново всичко е в ръцете на Валентина. Да видим сега какво ще ти изиграе. Много голяма степен ще зависи точно сегашния финален спринт. За себе си избирам сфера Зигмунд Фройд. Вау! И парцал за Иван. Вау, Иване! Какво ли ще има за този парцал? Но да видим първо какво казва Зигмунд Фройд. Твоята последна минутка за тази вечершното шоу започва сега. В коя империя е роден Зигмунд Фройд? Австро-Унгария. Правилен отговор. Основател на коя психологична теория е Фройд? На психоанализа. Правилен отговор. Как се нарича езикът на сефарадите, който Фройд владее? Пас. Болницата на кой град работи като хирург? Фройд. Виена. Правилен отговор. Как се нарича фазата от 0 месеца до година и половина според Фройд? Пас. Кой испански художник е силно повлиян от Фройд? Салвадор Дали. Правилен отговор. През 1912 година Фройд публикува труда относно универсалната тенденция за принизяване в сферата на... секса. Грешка. Любовта. Много от пациентите на Фройд свършват в каква институция? Лудница. Правилен отговор. Последната секунда влиза. И така, кой философ пуска слуха за интимна връзка на Фройд с неговата балдъза? Пас. Не са само някой завистник, моде. Карл Юнг, например. Кой наркотик, според Фройд, има положителен ефект при умора и невръстения? Опиум. Кокаин. Как се нарича езикът на сефарадите, който Фройд владее? Идиш. Не, грешка. Нарича се ладински. Как се нарича фазата от 0 месеца до година и половина според Фройд? Нарича се орална фаза. Делят ви само 70 точки. Така че, ако си добър с парцала, Иване, имаш абсолютен шанс. Освен да проверим, нищо друго не остава. Твоята последна минутка започва сега. Кой изпя? Ти си парцал, аз съм парцал. Азис. Грешка. Иво Димчев. Как са името и фамилията на актьора Весо Парцал? Веселин Георгиев. Грешка. Веселин Павлов. Павлов. С коя част от окото се мига на парцали? Клепач. Правилен отговор. Започва с буквата С. В няколко градове така наричат парцала. Пас. Какво през зимата вали на парцали? Сняг. Правилен отговор. Кой български писател е автор на пиесата Сняг? Пас. В коя община се намира село Снежинка? Пас. Дума с три букви. Синоним на парцал. Пас. Хубавия кон и подскъсан чул се? Познал. Правилен отговор. Блогърът Анелия Крумова е позната като? Пас. Анелия Крумова е позната като принцеса Парцалеса. А ето ги останалите въпроси. Започва с буквата С. В някои градове така наричат парцала. Стирка се нарича другото име на парцала. Кой български писател е автор на пиесата Сняг? Големият Валери Петров. В коя община се намира село Снежинка? В община Кърджали. И последният въпрос за тази вечер. Дума с три букви. Синоним на парцал. Моп. Моп, разбира се! Иван, доволен ли си от играта си? Доволен съм, но смятам, че малко темите, които ми се паднаха, не бяха в моята област. Аз мисля, че Валентинка успя да те качи на малко по-хлъзгав пот с тези парцали и ти грабна победата под носа. Вярно. Но на игра като на игра. Благодаря ти, че беше част от последния печели. Благодаря ви. Живота е прекрасен. Аплодисменти за Иван.
съм разочарован изобщо от отпадането си, защото смятам, че тук целта на участниците е съвсем друга. Те не са тук, за да водят битки помежду си, а по-скоро за да придобият нови знания. Тая червена банка, имам чувството, че страшно късмета иска. Честито, Валентина. Благодаря. Очаквам те в следващия епизод на печелившата червена банка, за да продължиш твоя победен марш. Благодаря. Зигмунд Фройд е имал интересен живот, няма съмнение, но по-важното е, че е оставил следа след себе си. И няма човек, който да не е чувал неговото име. Към обичайното пожелание да сте богати на приятели и емоции, тази вечер мога да добавя и още едно. Живейте така, че да оставите следа след себе си. Аз съм Орлин Горанов, а това беше последния вечер.